Днешното видео е посветено на менталитета на французите. Ще се изненадате по колко много неща си приличаме с тях. Първото съществено нещо за французите е, че те обичат учтивостта. Тоест, ако искате да заговорите някого на улицата и пропуснете да му кажете бонжур, ще ви изгледат лошо и с троснат тон ще ви кажат бонжур. И след това ще продължат комуникацията с вас. Така че внимавайте, бъдете учтиви. Ако вече е късно, вместо бонжур, използвайте бонсуар. И задължително, когато се разделяте с някого, орвуар. Другото съществено нещо, когато искате да общувате с французин, е да внимавате кога ще започнете да му говорите на ти. Тоест, стартирате комуникацията на вие, задължително, ако сте непознати, ако човек е по-възрастен от вас или е по-високо в обществената иерархия. Изчаквате да се сближите достатъчно и очаквайте да ви кажат изречението «On peut se tutoyer» и тогава вече започвате да разговаряте помежду си на ти.